Уляля! Здравейте, здравейте и добре дошли в днешният епизод на Poppy Playtime, глава 2. Предният път беше наистина интересно и нямам търпение да продължим с историята. Без да губим повече време, само искам да ви напомня, че ако искате още на тази игра, счупете тежко лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да получавате известия, когато качвам видеа. Също така имаме нов пост в Instagram, така че ако не сте минали и оттам да ударите лайк бутона, може да го направите. И едно единствено последно нещо преди да започнем с играта, а то е, че искам да благодаря на днешните партньори, а именно World of Warships. Играта, в която вие сте гигантски кораби и се пукате на куче, като получавате бонуси, ако поканите и ваши приятели. А най-големият ви приятел ще бъде линкът, който ще бъде оставен долу в описанието. Защото благодарение на него ще получите 200 дублона, 2 кораба, Saint Louis и премиум шоп... и Емден. Също така, получавате 20 огнени камуфлажа, 2,5 милиона кредита и 7 дни от премиум акаунт, които са адски важни и трябва да си ги профукате възможно най-бързо, защото в тия игри това е най-важното нещо, което мога да имате. Буквално получавате буз до небето, така че не го изпускайте, ако изтеглите играта. Пак казвам, напълно безплатно, ако влезете през линка от описанието, получавате всички тези награди. И освен това, ако вие вече допълнително покажете ваш приятел, той може да получи още награди. А сега сме готови да започнем! Да, последният път това блокирам. Здрасти! Да. Как бе, забавно е? For doing such a splendid job, Mommy has decided to give you part of the code for the train. Да, това го знам. Look up. Една част ми даде от кода. Мога и да го погледна. Това миналия път май не го направих. Така, това е само за кондуктора. Тук има някакви глави. Ето го това гадно нещо. Това май беше попито. И тъй. Mommy was hoping the game could last a little longer. It's okay. Колко тъжно. Mommy knows other ways to play with you. Да, извратената мама. Ще играем по други начини с нея. Той ще падна, бе! Още не съм започнал, а вече се стреснах. Така... Тъй като само на тук е светло, предполагам съм насам. Дърпаме. Опаля. Влизаме в тази шахта. И... Това не ми харесва. Тази тишина. Няма да изскочи нищо, нали? Моля ти се. Абе, малко май се съмнявам. Чува се някакъв странен звук отзад. Оле-ле! Къде се изтропах аз? Тук е някаква пълна лудница. Wanna hear a dino joke? Click once for the question. Абе, аз си гледай работата. Оле-ле. Някой ги е настъпал много тежко тия. Гледайте, това е тъмън 50 номер обувката и повече. Бах ти. Добре, да видим какво трябва да направим тук. Имаме 3 врати. Аха, и там горе има нещо. C4. Този отдел не ми харесва. Само да не гръмне. Имаме такова заток, ако не се лъжа. Това трябва да го махна. По някакъв начин. Тежи твърде много. Трябва да отида на там. Заключено. Касета синя. Дръпнах, но нищо не стана.
Трябва да вкарам някъде ток, тъй като това е временен ток. И да намеря синя касета. Колко ли време ще ми отнеме това? Като знам каква съм шматка. Ехо! А тази врата каква е? Заключена и тя. А! Не мога да го издърпам. Това не е ли попито? О да, същия извратеняк. Ужас! Лягай! Ето го и другото. Не. След тази игра определено ще намразя играчките. Ето отсам видях, че мога да се кача нагоре май. Опаля. Какво имаме тук обаче? Кво е това? Приличат ми на фойверки? Не съм сигурен. Ударих се в лампата. Не виждам нищо интересно нататъка. Тъмно се не види. О! Добре, че съм паркурист. Не! Паднах. Опа, този път го направих. Абе, това от уния златните. По-рано не взех ли някаква друга такава златна фигурка? Миналия епизод. Скачам. Не ми дава да го взема. Е, стига да е. Ами ако го обърна... Не мога. Ама почти съм сигурен. Аз ли съм сляп или никъде не виждам касетата? Това е твърде тежко, ми казват. Трябва да пусна ток някъде. Та ти се не види гадната стая. Чакайте. Какво е това там? Бутон за захранване! Най-после го открих! Хвани! Не хваща! Паднах. О-оу. Сега си бра лайката. Чакай! Захрани го! Бързо! Работи ли ръчката? Ехо? Моля? То това малко се прецаква тотално. Или поне аз така си мисля. Добре, поне разбрах какво трябва да захраня. Захранвам. О, има си дръжка. Бързо! Моля си взема тази играчка. Я да видим. Да. Няма да мога да се кача от тука. Разбира се. Още малко всъщност трябва да го дръпна. Ето така. И тук има някаква лента. Аха, и трябва да отместя чак този тук динозавър, ясно. Добре. 10 минути ми отне някъде. Давай! Е! Добре, що не стана? Ето сега вече трябва да бъде. Аз търся някъде по земята, то се оказа на тавана. А! Вдигна го! Знаех си аз! Чакай, бързо насам! Сега вече ще ми дадеш и да те взема? О, да! Бунзо! И остана лесната част. Да го хвана това нещо и да го издърпам. Чакай натам! Леле, какво си направих с ръката, бе? Мале, как се огъна! Добре, идвай. Айде! Давай! Само да не го щупим. Оп. Насам. Пая да лък път си имаме. Добре. Да пазим ръката, качваме го. Ще стигне ли да отместим динозавъра?
Сега да не вземе да падне. Леле майко, по принципа се държи в нищото. И това определено тук са могли да го довършат. Че така изглежда много странно. Бързо! Давай, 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 вдигай, вдигай, вдигай! Айде бе! Що не вдига? Ох. Добре. Друг план. Хваща. И дърпаме. Готово. Вече не е тук. Ама, така и не открих касетата. А бих искал да я изгледам. А! Какво му обърна? Мале. Стреснах се. Ами... В принцип минахме основния пъзел. Изгубих достатъчно време в търсене на касета. Да са я поставили на по-лесно място. Какво да направя? Може и да е тук, не знам. Както и да е. Оттегляме нагоре. Айде! Чао, чао! Това е било за някакво влакче. О, не. Тук ми мирише на джъмпскер. Това за ток ли е? Не. Окей. Нещо тропна! Мамито ли е това? Тук имаме пак нещо за ток. Аха. Нагоре? Е, айде да качи ме! А, опа. Това не го видях. Сега. Опаля. А сега да ме свалиш, ако може. Ехо. Ехо. Да, добре, че ми позволява да го натисна. Проблем. Не мога да си помуша от тук ръката. Добре. Не ми дава да се хвана там предварително. Значи трябва да съм просто по-бърз. Окей. Яба! Добре, друг план. Тук горе съм. Оу, yeah! Айде! Сработи. Аз сам ме качи обратно горе. И това не беше трудно. Премигащи лампи. Нещо тропа. Ей! Само няма да ми духаш в лицето. Стената малко се е напукала. Само аз си обръщам внимание на такива глупости. Нямам никаква представа. Добре, качваме се по стълбите и стигаме до тук. Махаме този стол. Отваряме и какво да видим? Не бяхме ли тук по-рано? Или нещо се бъркам? А! Исак, какво трябва да направим? Тук нямаше ли повече неща? А ние всъщност играхме на музикалната. И сам мисля, че остана това. Лака лъги. Или каквото е там. Къде беше това с статуите? Кой тропна? Ох, добре, че има стена. Че си помислих, че трябва да влизам натам. Статуи. Аха. Опа, не това, не това.
permission to be this smart. Mommy is super proud of you. Чакай. But I'm sure she's already told you that herself. Our next game, Wacka Wuggy. Head downstairs. Знаех си. Знаех си, че е Wacka Wuggy. Преди това мога да карам влака. Айде! Е, що не работи, бе? Разбиха ми мечтите. Стига, де! Едно нещо ще искам да направя в тая игра и те няма да ми позволят. Бах ти, гадните хора. Еми, да слизаме. Да се самоубиваме. Както в страшните филми, хората винаги вземат най-лошите решения. Така и ние тук. Оу, колко много ръце. А пък какво е? Що не мога да си отворя? Ех. Трябва да си подменя ръката. Малко да ги обновим. Нова модификация. Оле-ле. Ето е втората игра. Къде си бе, шефке? Липсвах ли ти? Тук сега ще трябва да ги шибам, нали? Welcome to Wacka Wuggy. This advanced test is designed to assess the extent of your reactionary abilities. Oh, крака ръце, всичко. A dual palm grab pack will be provided to you for this test. Добре. Around you are 18 sizable holes. Леле. An adorable Huggy Wuggy toy could appear out of any one of these holes. If one comes out, hit it with your grab pack. Ясно. That's all. Просто трябва да ги шибам. Добре. Ще ги напляскам стабилно. Мамито ще дойде ли? Ето я. Пет точки. Е, разбира се. Ехо. Маля, аз нищо не виждам. Махай се, махай се, махай се. Ще ме изядат. Тук ще ме побъркат. Нищо не виждам. Нищо не виждам. Много е тъмно, много е тъмно, много е тъмно. Това го оцелих без дискам. Там си, нали? Къде си, бе? Махай се. Махай се, махай се, махай се, махай се. Пале, то ме зяпаше. Не, не, не ги виждам. О не, о не, това е много лошо. Много гадна игра. Даже ми ръмжат. Няма да издържа психически. Тия крачки, дето ги чувам. Навсякъде са. Ей! Беги, бе! Беги! И ти, и ти, и ти! Не! Някой ме ръмжи! Нямам идея откъде изскочи този вампир! За първи път се гътнах в втората глава. Обаче ще трябва да си направя брайтнеса на макс, защото абсолютно нищо не виждам. Що са ми на толкова малко кадри? Аз чуя, защото толкова срадно ми върви. Малко бяло стана, ама по-добре така, че иначе нищо не виждам. Абе, то да ви кажа, е пак същата кочина. Обаче определено сега върви доста по-яко. Аз не знаех, че са ми ограничили кадрите. То пак нищо не се вижда. Много добре сте го направили.
има твърде много дупки според мен. Разкари се, бе, хъги-лъги. Или къвто си там. Беги, беги. Прибери си се у вас. И ти, лягай. Ох, майко. Лягай. Лека, лека. И на тебе, всичките. До един си лягайте. Да не ви виждам. Някой излезе някъде. Ох. Това имам чувство, че от втория път няма да го направя. Много е досадно. Концентрация на Макс ми трябва. Аре, не! И много въртене. За жалост. Направо ми се зави свят на мене. Надявам се на вас да не ви се е завило. Опа, аспа и не ги оцелвам. Не-не! Е, сега стана леш. Май го минах! Удри! Е, разбира се! Да, сигурен съм. Браво, мами, благодаря ти много. Къде е? Къде е, бе? Къде ми го даде? Аха! Мерси! Я да видим втората част. Това тук са статуите. Аха, ето я. Червено, жълто, червено, синьо. Това трябва да го нацъкаме. Предполагам и тези тук, да. Това е за активирането на влака! Ясно! Да, само една игра остана и си тръгвам. А да бе, завинаги, аз и гледа работата. Аха. Моля? Ей, вампир мръсен. Ще те убия, казвам ти. Добре, нека си върнем сега обикновените настройки. Но определено тия 240 кадъра сега са ми много по-хубави от преди. Че аз се чудя защо ми върви толкова гадно. Еми хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така и искате да видите следващата част възможно най-скоро, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до утре!